симпатичната леща на 20 годишен човек. С която пациентът ще бъде щастлив. Безплатна за пациента, лесна за имплантация за хирурга и близка по свойства до естествената. Жълта асферична леща, изработена от хидрофобен материал, която дава предвидими резултати при биометрия. Многофокусна леща, която да е на базата на Clarion. Лещата, която дава независимост от очила без компромис. Перфектно зрение на далечи и безкомпромисно за четене. Идеалната леща е според професията и според изискването на пациента. Пациента да вижда на всички разстояния, да нямаш зрителни смущения, да е лесна за имплантация, да е удобна на хирурга. Идеалната леща е тази леща, която кара пациента да се усмихва. И Clarion е една от тези лещи. Clarion е подходяща за абсолютно всички пациенти. За всички. Няма възрастова граница. За всички възрасти. Всички пациенти. Бих казала за всеки. Clarion е подходяща за всички пациенти, които желаят качествена монофокална леща. А за всички. За всички пациенти, които са склонни да направят компромис, да получат перфектно зрение на далечи, но да четат с очила. Особено подходяща е за пациенти, които имат диабетна ретинопатия, при които очакваме някакви проблеми, пациенти, които имат тежка форма на макулена дегенерация. И наистина при тези пациенти постигаме доста добри резултати. За всички възрастови групи, за всички професии. Моите пациенти са изключително щастливи с Clarion. Някои от тях имат и едно доста добро зрение за средни разстояния. Чувстват се прекрасно. Имат много добро зрение при фотопични и при мезопични светлина, мезопични условия. Няма глери, хало при нощно шофиране. Пациентите нямат абсолютно никакви оплаквания. Щастливи, радостни и свободни. Отлично. Чувстват се щастливи. И го препоръчват на техни близки и познати. До сега не съм чул оплакване от тази леща. Основното предимство на Clarion е най-високото ниво на прозрачност, съчетано с най-ниското ниво на отблясъци от светлинни източници и съм възхитен от нейната стабилност. Това е премиум монофокална леща. С нея се работи изключително лесна за имплантация и изключително добре се центрира в капсулния сак. Новия материал Clarion е по-добър за нашите пациенти. Намирам разлика в чистотата на материала на лещата. Изключително прозрачно и с много добро качество. Имам пациенти, на които е имплантирано на едното око IQ, а на другото Clarion. Те отбелязват, че с Clarion виждат значително по-ясно и чисто. Наистина уникална монофокална леща. Изключителна стабилност. Материалът, от който е изработен Clarion, е много приятен за пипане. Clarion е лещата, която ми създава изключително удобство. Това е може би единствената леща, която с едно движение попада точно там, където трябва. Перфектната монофокална леща. Кристално. Символ на спокойствие. Предвидимост. Без компромиси. Кристална. Перфектна за зрение на далечи. Супер леща. Решение. Моята монофокална леща. Моята оценка е 10. 10. Моята оценка е 9,5. Моята оценка е 10. Мотивиращо 9. 9. 9, винаги може и повече. Бих казал 9, за да ви оставя 10 за следващата леща, която ще бъде още по-добра. 9,5. Аз винаги оставям малко аванс. Лещите на Alcon са първия мой избор, когато предлагам на пациентите имплант. Разбира се. Убедено бих препоръчал Clarion на моите близки, защото тя е вътрешната леща, която функционално най-много се доближава до естествената леща. Да. Да, разбира се. Да, определено. Да, аз имам близки, които са оперирани с леща Clarion. Първата леща, която имплантирах, Clarion, беше на моята тъща. За мен това е избор номер 1 при монофокалните лещи.